Скоро продължаваме от тук, където ни стигнахме вчера. И днес ще си игра с много хубаво настроение играта. И сигурно и вие нямате търпение вече да дойде този епизод. Знам, че го качвам малко по-рано от колкото трябва, но защото ми се ще бързо да приключим края на тази хубава игра. И затова малко по-бързичко и обикновено ще го качим. Някой ме беше питал в коментарите, че игра много слаба, в смисъл не слаба, ми, че... Нали, че е такова. Че игра на слабо, в смисъл на слабо. Хора, това не е най-слабото. Това е средно, като гледам. Да, това е средно, където играя. Защото преди бях играл на хард, на реалистик. Ме убиха един път и не писна. Знам, че получавах малко повече пари, но такова, експириенс, там, какво беше, но, абе, това по-на късмет, важно да минем с този. Кой е това? Стърше ли? What? Що ги пуснахме? Един вид. О, те убиват! Вай, че му яко, стърше ли. Имаме ли нещо друго? Чакайте. Чакайте капчица, капчица. Пуснете капчица. Опа, това е това. Няма да ма килиш, бро. Кой ще разпостава на душата? Харесахте ги клиповете на Black Ops, особено в сторито. Затова ще продължаваме малко по-честичко. Докато не е остаряла играта и докато още е интересна на някой. Защото няма смисъл като остарее игричката. Никой няма да му е интересен. What? Не бе! Аз дълго помислих зония моя! Браааа... Ти е баваш ли са? Пусни пак комари, а така. Много прилича това не е. Направо нямам думи. Много думи направо, много думи. Много шантава има. Този път няма да върват там, защото има още. Как се запрезареди, бе? Това пък тука сквад сел го прави. Тая мисия има стрелба, тук да... Има много стрелба в тази мисия, ама не с гранати, пичове, моля ви се. Не с гранати. Не с лош, не с лош. Не така, брат! Хоп си, ходи по са граната. Ехей! Вие са тук много срамежливи. Абе, че да ви пуснем комари, бе. А, така. Хайде, комари! Вярвам във вас. Дистройнаха ли? Тук да няма някой пак с преклада да ма бие. А, те са робокопи. Да няма отзаден някой. Хора, тук идват гости, така че много сори. Нали, но знаете нас, от всякъде идват гости. Направо не имам думи. Пак хакваме тук разни неща. Амбокс, супер. Опа! То много фарни тук.
пусков на... Опа, пусков на рейнджере. Абе, аре стига, бе! Бро, ще пусна една гранатка. Ето и за здраве. Така една капчица. Тя пък капка не вибива, бе. Това ми писна един вид. Убих ли го това? Абориген. Айде, мрете, а така, бе. Но обичам някой, като така го убия, хора. Това са помощните роботи. Кой ме пука, бе? А, бей! Кюсте! Защо да има чефте, брат? Кой ти дава това право, бе? Енрико Бенети. Ого. Не е така, брат. Не бе, робокоп, робокоп. Не бе. Олад, аз шо го пуснах това тука? Убиха ли го това сапанар? Всичко е наред, нали? Има ли още тапаци за убиване тук? Ага, няма нищо за убиване вече. Всичко отиде. Маре да ние да вървим. Марети? Тази ще кръстя Марети. Амо бокс, дай ми го. Те пак тия помощни роботи. Не умират от този. Ама умират се пак. Нали пак кола няма да ми скъсат ръцете в игра. Защото вече го направиха един път. Браво. Това помага. Оп, не с бомби, не с бомби. А, така. Хей! Хей! Оо! Не бе, не бе, не бе! Ще ма килнат! Бягай назад! Аааа! Ай, пълни животи, бе. А, така. Бум, бейч. Get out the way. И той тука ми се прави на кобра. Той тука ми се прави на кобра. Аре, бе. Върви, върви, върви. Опа, тя два лотешки. Let's do this. Снайперист? О, робот! Робокопа е. Не са дъхали там. О! Fuck this shit. Пълни ми живота. Пълни ми живота. Пълни. Абе. Аз казах ли ти да се махнеш? А най-покушене ми помоля. Моята дете. Още малко, малко остава от тази мисия. Аре, Бенети. То пък е това, един вид ми писна. Ето. А така, махни от това, защото много е зле. Абе, трябва да го пуснем, защото и без това не го дават. Че, тук ще има мене голямо, бе. Охо, тук има цял град. Тук ще са мри. Дайте, дайте комари, да, искам комари, а. Дайте да ги пуснем комари. Айде. Тя комари, дали мога да убиват роботите? Това не е комари въобще. Наша гумана.
не ми треба. А смога и сам. Та и та жена, да няма ще, въобще не помага. Аз викам, те играта са да направили теб, да не помагат, само аз да стрелям. И най-накрая са по-умни от мене. Накрая ти е свършен цялата работа. Тук нали причистихме, не? Те комарите тук трябва да причистиха. Пусни там и пак комари. Тук има някакви. А, това е Марик. Аре, лами, бе. Не са бихай, бе. Много са прави, ама също се е нищо. О! Абе, ей! Ухте! Бягай! Тук нали няма отзалене? Абе, гледайте го, бе! Слял се с природата! Това е, тук трябва да напълня живота. Трябва да го направя по-бързо. А, готово! Хакваме. Хаква ли от това? Това много тъпо го хаква това. Еми... Хора, мисля до тук да приключим с този клип, надявам се да ви харесва, ако е така. Ако не ви е харесал, цъкнете това. Забрах си фразата, както и да. Кво става тук, бе? Добре, добре. Лайк, коментар, субскрайб и такива други. И ай чао хора. Отиваме пак за някакво друго, ама в други епизод. Ого, тук сме някакъв влак, супер. Супер, другия ще е интересен. Ай чао. You wanna hear something ironic?